Здравейте, фанатици с големи възможности! Почваме да играме! Ще направим първия драфт на FIFA-та! Имаме ли 300 FIFA points? Имаме! Айде да почваме, че да видим какво ще се случи! Ще си го избирам аз, защото е първи драфт, да видим какво ще стане, да видим дали можем да играем или не можем. Имам 3-4 мача на FIFA-та, вие сте ги гледали всичките и те са сингъл, а не съм играл срещу никой. Нямам нужното време. С коя система да играя? Играеме с 4-3-3. Капитана на отбора ще бъде Серхио Агуеро, Салах или Мбапе. Ще вземе Мохамед Салах. Ще правим английски отбор. Натам отива. В такъв случай Бора 37 Pace няма да го взема, приятели. Ако ще да играе на 10 Chemistry, 7-1. Ще взема някой друг, ама те и другите са бавни. И Бора или Езунзи. Все е бавно, батко. Взимаме го тоа, па че видиме какво ще стане. За сега не съм въобще доволен от това, дето ни пуска. Кейта взимаме тук. Левия бек ще бъде... Ашли Янг ще бъде левия бек. Не забравяйте да цъкате камбанката, не забравяйте да цъкате всичко там, да ми гледате, макар и рядко да пускам клипове, вие трябва да ги гледате, затова цъкайте камбанката, ако му уважавате. Ако не ме уважавате, гледайте си работата. Кой да взема сега? Играя ми се с Манола, защото е много бърз. Компани ще ми играе на повече кемистри, Киелини е машина. Кой да взема, приятели? Най-ми се играе с Манола, защото е най-бърз. А оттам каква връзка ще стане, аз просто не знам. Взимам го него, може да му опрекнете за което, но ще видим какво ще стане. Взимам го, трябва ми. Тука сега кой да взема, няма никакво значение. Не знам кой да бъде на вратата. Взимам Ян Облак. Айде тука взимам Иван Дайк. Сега кой да вземе, бе? Лемар взимам. Лемар. Следващия играч ще бъде Гол Канте със сигурност. Тука сега, Еден Азар. Иска ли питане? Въобще не ме и питай даже. Ми не лоши футболисти. Обаче ние си имаме Азар, имаме си. Там си имаме класа, Салах. Кой ни трябва? Никой не ни трябва. Сане за резерва. Сега, приятели, кой да вземе сега? Коутиньо ли да вземе? Не ни трябва Коутиньо. Азар е по-добре. Ще вземе Вилиан, макар че искам вече да пусне малко защитници. А тук ми дава Марсиал, същата позиция. И ми взима Марсиал. И ми това е положението. Драфта е с много дублирани позиции. На някои места нямаме. Виждате за в центъра. Така нямаме резерви, нямаме нужната класа. Но ще правим нещо по въпроса. Сега почвам да ги редим. Драфта не е лош. Нямаме Меси, нямаме Роналдо, но... Не е зле. Балансиран отбор е. Добър отбор е. Ами това е състава, приятели, 98 Chemistry и първа минута пускаме Манолас. Оттам нататък другите са резерви, ще ги мислиме дали ще ги пускаме, дали няма да ги пускаме, резерви са. В центъра на терена това е положението, друго не мога да направя, Звънзи, смяна, резерва. Това ни е състава, айде, ако се изложа, да не ми се карате, да не ми се сърдите, не съм играл мултиплеер, знаете, всяка игра си има тънкости. Кът не съм играл с хора, а само с животни, са няма да можем да играем. Айде, време е да видим, можем ли, не можем ли, какво ще направим, си излагаме ли. Отбора му е така приличен. На пръв поглед приличен отбор, нашия също не е лош, на вратарския пост и той има Дахея, Александро, Азар много силна карта, така че няма да е никак лесно. Не съм правил някакви настройки по играта, не знам, със сигурност имаше настройки за оправяне, но не съм правил, не съм играл мултиплеер. Ако се изложа ново, да не ме псувате в коментарите. Пак ако искате, ме псувайте. Какво да направя? Толкова си мога. Трудна ми е, батко, трудна ми е, батко, ще ни вкарат. Леле, Ян Облак спасява. Първо опасване от 20-та минута. Не, не, не би, не би, не би, не би, обсъди вратата. Пази, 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 браво на Ян Облак. Леле, тоя матч е много тежък. Си изложим тук първия драфт. И защо така спира? Добре, имам ли вина, че той така спре? Той направо му спре. Гледай, чисти ме като... Какво е това блъскане, бе, брат? Каква е тази FIFA? Много умен ли съм?
На кариерата не беше толкова трудно, бе. Майко, размазват ме като куче. Много ми е слаба формата. Не мога да дам един пас. Ма че се окупите, мас. Че видите ви, че видите. И аз съм си вселен импрост. Атака за нашите. И по някакъв начин стреляме към вратата, не може да бъде, това е чудо. 40-та минута удар за нашия отбор. Не мога да повярвам, че това се случва. Не мога да кажа, че опонентът е по-добър, просто не. Трябва да признаем, що ми играе по-добре от мене, че може би да е по-добър в момента, но изключително зле игра. Направо не знам къде се намирам, да не се оправдавам повече, ще ме нахраните и ще ме блокират от всекъде. Но много ми е зле формата. Не съм запознат с играта. С тънкостите. Много грешни пасове. Сега атака. Най-накрая атака. Опит за нещо. Не знам какво. Корнер. Опасност сега. Така опасност, че няма що. Ама тук имаме възможност за изстрел. Отново стреляме на някъде. Налево, надесно, нагоре, надолу. Още един корнер. Време е за втората част. Мъка, батко, мъка, мъка, мъка. Мъката ходи по хората. Аз не съм човек, аз съм свиня. Защо тогава се мъча така? Тук нещо става. Спидхак. Не бе, нашия опонент си цъка горе долу, момчето. По-добре цъка от мене, ама аз съм много неориентиран. Много грешки права. Това си е от липсата на опит в... конкретно в самата FIFA 2019. Просто не знам тънкостите, батко. Аз подавам налево, то отида надесно и... Сай да се оправдавам, тук само минуси ще има. Ще си спечеля само негативизъм, но аз няма да се предам, приятели, ще се боря до край. Знаете, тази игра сме играли не един и два пъти, така че... Ако трябва, че се блъскам, че се бутам, ама накрая трябва да добутам до вратата, ако той няма да бута. Разбира се. Тук грешка, грешка поредна, 116-та грешка в матча. Тук трябва да спираме по някакъв начин. Той изстрел, Ян Облак спасява, може би за трети и четвърти път в матча. Някакви блъсканици, карамболи налево, надесно, на всекъде ходи топката. Отново не знам къде се намира топката, но в крайна сметка е в нас топката. Еден Азар. Трудно му е на него с такива дървари покрай него, но най-големият дървар е този, който управлява играта. Сега обаче перфектен пас. Перфектен пас, добро центриране, нищо обаче след това. Мохамед Салах. Грешка в спирането. Не можа да си я спре по най-добрия начин. Заключителни минути. Опасност, нашия опонент в атака. Просто не знам какво ще се случи тук. Но няма да бъде незаслужено, ако вкара гол. В крайна сметка нещата преминава. Да видим дали ще спреме центриране, ако такова се получи. Не, няма центриране. Продължението на матча. Мохамед Салах с възможност. Възможност за нашите! Възможност за нашите, Лили! Възможност за нашите, Лили! Пропуск в 90-та минута. Тук нямаше ли някакво съприкосновение, нямаше ли по какъв начин да се осъди дуспа. Тук, точно тук, си мисля, че можеше да бъде отсъдено нарушение. Имаше сериозно избутване. Единствената възможност за нашите в заключителните минути наистина на матча. Сега от корнера да видим какво ще стане. Отиваме на продължение. Истинска касапница пред моята врата, пред неговата абсолютно нищо опасно. Освен тази възможност в 90-та минута, изключително трудно ми е, приятели. Признавам си, играм много зле. Извинявам се за което, надявам се да ми простите, но имам 3-4 мача на FIFA 2019 и да се оправдавам. Егое, не ставам за нищо. Като националния отбор съм, имам 2 удара и трябва да вкарам 4 гола. Айде! Много грешки имам в разиграванията аз.
Просто не знам как да ги направя по-нормални. Нямам така сработеност, нямам нужния усет за самата игра. Тук може би ще имам усет за паса, обаче играта го нема усета. Аз го давам, виждам го, но играта ми го забавя и крайна сметка не се разбираме с FIFA 2019 до момента. Сега опасност, нашия опонент в атака и това ще бъде гол, това ще бъде гол, абсолютно заслужен. Абсолютно заслужен гол идва в 95-та минута от Неймар. Респект. Много пъти обиждам тук противниците, много пъти ги храна в тази стая, но този път признавам, че съм победен достойно. Тоест, аз не играя достойно, съперника не играя. И тук ще върнем един гол! Един на един 98-9 минута, опита все пак си казва думата, но трябва да бъдем реалисти и да внимаваме. Опита не идва за един-два мача и за един гол. Така че продължаваме напред. Нямаше ли тук нарушение? За пореден път не ни дават нарушение! Тук ще стане много опасно, разминаваме се на някакви, не знам какви сантиметри. Ян Облак спаси, какво стана там, не знам. Просто това е чудо. Чудо на чудесата, тук сега някакви лагове и не ми изпълнява заканите. Ян Облак увисна след този изстрел на Неймар, но трябва да тук и да обвиня играта, че не разчете моите действия за пореден път. Както и аз, така и играта, все още нямаме нужната сработеност, драги зрители. Тук не знам какво да кажа. Някакви карамболи, по някакъв начин топката стига до него. Абсолютен FIFA гол. Жалко наистина. Жалко, защото в крайна сметка държехме, въпреки че бяхме по-слабите. За пореден път ще го призная. Тъкмо си започнах да си мисля, че нещата ще започнат да се получават и в крайна сметка всичко се развали. Ето, пак късно отдавате, пак късно отдавате! Късно отдаваш, бе, братле! Кога му натискам, кога я дава? Айде, бе, айде, бе! Айде, бе! Не! Край на матча, приятели, извинявам се за загубата, извинявам се за слабата игра. Даже ми е мъка да ви помоля да се абонирате и да натиснете камбанката, обаче го правя, защото ще пускам още клипове, още глупости и ще ми гледате загубите и простите, те тук, те така. Много слабо. Време да видим наградите. От гол пак, какво да очакваш? Даме да видим се пак, не. Нищо, какво ще очакваш. Чалханоглу, Хакан Чалханоглу. Следващият гол пак, драги приятели. Лейтън Бейнс. Лейтън, господин Лейтън Бейнс на вашите екрани. За какво ми е? Ами това е, приятели. Ако искате да гледате дали ще се научи да игра FIFA, дали ще имам повече опити, повече мачове, абонирайте се и натиснете камбанката. Аз изчезвам. Чао!